Аз имаме протестни действия в Варна. Ние имахме вчера представители, дядя Ваня беше в Варна. Така че това явно е нормална практика в България. Все пак живеем в Европа, свободното движение на хора е абсолютно нормално. Така че не мога да коментирам. От гледна точка на това дали изобщо в Пловдив има протести, това е въпросът, който вече трябва да си зададем. Има ли в Пловдив протести? Ние вчера наблюдавахме събирането тук пред EVN. То дори не можа да прерасне в протест. То бе събиране на 20 човека, като имате предвид, че само по центъра по кафенетата имаше 2000 човека. Така че въпросът, който от тук нататък трябва да си поставяме е: в Пловдив има ли протести? Аз мога да ви кажа, че отговорът е ясен. В Пловдив няма протести. Така че аз не мога да коментирам никакви протестни действия. Просто в Пловдив няма протести. Свършиха с увеличаване на температурите над 20 градуса. В Пловдив протестите свършват и хората са по кафетата. И вчера го наблюдавахме. 20 човека пред EVN, 2000 човека пред общината по кафенетата. Това са реалностите. В Пловдив няма протести.